Здравейте, приятели! Ще има скоро нов клип. За този път няма да е компютъра, няма да са стримове, някакви такива неща. Или как се държи новия компютър. Този път ще е за кола. Мерцедес C класа V203 спорт купе. В момента търсим кой да обучи модел. Ако не, напиши долу в коментарите. Subscribe, share и се абонирайте. Ще има клипове с мотори. Първи клип с мотор ще е с Yamaha R6. Ще има клип за един драгичийски мотор, Suzuki Zard. Скоро време ще има клипови с мотори и с коли. Канала може да има. Ще има много интересни неща. Таска. Subscribe, share и коментар.